Добро утро с първите за деня новини по света у нас. Полицията в София задържа 21 нелегални мигранти и трима трафиканти в квартал Обеля, в близост до метростанция Бели Дунов. Задържаните са били превозвани в три автомобила, сред тях има и майки с деца. Те са опитали да избягат преди да бъдат задържани. След установяване на произхода им, вероятно ще бъдат настанени в някои от центровете за бежанци у нас. 4374 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 19214 теста. Положителни проби са дали 23% от всички изследвани. Продължава да расте броят на пациентите, които са в болница. 7600 души са в лечебни заведения, 612 от тях са в интензивни. 107 души са починали, излекувани са 1757 души. Близо 4300 души са били вакцинирани през последното денонощие, така общият им брой достига близо 346 000. 27 области вече са в червената зона. Единственото изключение за сега е област Търговище. В 5 региона заразените са над 600 на 100 000 души. Натискът върху болниците расте в цялата страна. Бургас има най-много заразени на 100 000 души, вече над 720. Над 90% от капацитета на болниците е запълнен. Там обаче не можаха да стигнат до решение какви точно мерки да бъдат предприети. И в Благоевградско ситуацията е сложна. В болницата в Гоце Делчев свободни места няма. Няма и възможност да бъдат разкрити нови. В Сандански и Петрич също. Единствената болница в Шумен вече е на предела си и на болните се налага да бъдат извозвани до Варна. От 3 седмици в Добрич и Балчик няма свободни реанимационни легла. Единствените 6, с които разполагат, са заети. В Карлово и Сопот ковид отделенията са запълнени, пациентите се пренасочват към Пловдив. София и областта са пред пълно затваряне заради коронавируса. Натискът върху лечебните заведения се увеличава. Лекарите констатират също, че расте броят на децата, приети в болници с ковид. Ето защо здравните власти предлагат училища, молове, заведения, фитнес зали и кина да бъдат затворени. Зелените коридори за пазаруване на възрастни остават, а окончателното решение за ограниченията в София ще бъде взето днес на заседание на областния щаб. И към коронавируса по света. Европейската комисия ще представи днес предложението си за създаване на зелени дигитални сертификати, документите, които ще помогнат за възстановяване на свободното движение. В така наречените зелени паспорти ще бъде посочено има ли поставена ваксина и на коя компания. За да се избегне дискриминацията, електронните документи ще съдържат и доказателство за негативен PCR или тест или доказателство за наличие на антитела при възстановяване от корона. Всяка държава ще решава самостоятелно дали задължително да изисква сертификатите на границите си. Днес се очаква експертите на Световната здравна организация да представят междинния си доклад за ваксината на Джонсън и Джонсън, която вече е разрешена за употреба в Европейския съюз. Налагане на карантинни мерки предизвика все по-голямо недоволство. За днес са планирани протести в Ирландия. А снощи в няколко градове в Ирландия полицията използва сълзотворен газ, за да разпръсне масови демонстрации срещу наложения в страната вечерен час. Хората настояват за оставка на правителството и искат всички ковид мерки да бъдат отменени, въпреки увеличаващия се брой нови случаи. Осем жертви на три различни стрелби в спа-центрове и салони за красота в американския щат Джорджия. Четирима души са убити, а един е ранен в салон в окръг Чероки в предградия на Атланта. Малко по-късно, след сигнал за обир, в спа-център са открити три мъртви жени. Докато отговарят на този сигнал, в козметичен салон наблизо полицаите откриват още една жертва. По данни на местните медии, стрелецът от Чероки е открит и задържан. Не е ясно обаче дали той е отговорен и за останалите два инцидента. Все още не е известно дали между стрелбите има връзка. Доста е необичайно. Вече споменах, че през 2020 година имахме само едно убийство в окръга, а днес имаме най-малко три. Шокиращо е за полицаите, за сигурността и за обществеността тук.
И към ограниченията по пътищата на страната днес, движението при 149 км в участъка Румянцево-Златна Панега се осъществява с повишено внимание поради наводнено пътно платно. От 13 до 14 часа се спира движението от 9 до 10 км на пътя Коритна Български извор и от 52 до 53 км на пътя Дерманци Торос Гложене. Трафикът се ограничава за извършване на взривни работи в участък 1 на автомагистрала Хемус от Боаза до пресичането с пътя Луковит Угърчин лот 87 до 103 км. Всички моторни превозни средства ще изчакват на място. Движението в посока София от 29 до 35 км на автомагистрала Хемус е ограничено за всички моторни превозни средства поради аварийно-възстановителни дейности, като движението се осъществява двупосочно в посока Благоевград. Скоростта е ограничена до 50 км в час. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето. Днес с Павлета Терзийска. Павлета, снега спря, но остава силния вятър. Отново жълт код. За кои области? Добро утро. Всъщност снега не е спрял, напротив и през днешния ден ще има... Поне тук в София за сега. Да, в София за момента не вали, но и през днешния ден се очакват валежи, както от дъжд, така и от сняг. Има обявено предупреждение, освен за по-интензивни валежи и за силен вятър. Но къде? Вижте сега в прогнозата.